Покажи ми 14,6 см на рулетката и си спечели ваучерна стойност 50 лева от Макарон БГ. Някъде тука. Някъде тук обаче е 15,5. Много далече, брат, 21. Това ли? Да. 13, 14 по 14,9. Размера няма значение, нали така? 12,5. Let's go! Here it is 14.5. Къде отида, бе, брат? Това е 1 метър. Еми, не, това са 13,5. Ей, 14,9. Тя ги познава най-много. 10. 18. Добре, над 16. Така са, колко са? 20. Далече отида. Много далече. 13,5. 17, не. Аз ви знам, даже майка слизва. Сериозно? Да. 12,5. 14,6. Вау. Това са много сантиметри. Наши от маникюрите. От маникюрите? Да, не, ето вижте от маникюрите. 13,5. Махни се. Това е 21. 13. Cheers from Cyprus. We love you. We follow you. And you're the best.